Чак ли ти да не се пина? Чакай, да не ми зависи такова. Да, зависи, да. Еми такова има надамица, а това е надамица. Пилимица. Само ще си на букчета. Да. Едно букче, че буква. Ти искаш ли я халима? Да. Пина. Бебе, ти искаш чаша за мене. А, то това е за изходно. Топлети го сложи. Топлети го сложи. Глюка. Ще не се знае. То не е в... Чеш... Закон ти изчезна на някакво. А, ако ми пи, това е друго. Те, мъчете, бутически... Знаеш как... То муку хиято. То ма дърба. То бахте муку. То винаги си знае. Има нещо с прокурора. Не знам, направо мисля на станция. Но си е да. Ти смяташ за национално издирване, криви са по Бургас. Един като ми звъни по телефон и казаха. А, фото. А той е състезал, нали? Един българин сега по... А? Това. Той ще той ходи на края нос печели. Хиената, ти не го ли дадат постъпи в Бургас? Един българин сега спечели бронзов медал по някакви джунгли, какво забравих. Има лоши игрок, разделена на спортни съвет. От 24 години се е печели някакъв медал. Това е бронзово чисто по на трет. Какво е то? Спортни съвет. Да, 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 ти говориш сега. Вира, имаш ли? Да, какво? Един като ми звъни и кажи, това фото трябва да видим тук манете. Тя ли Хиан Тестилян в това, в Ананда, бяха били от този Жоро, че ми бях скасали добре. Да, пак с някакъв тръба, някакъв тръба. Не е тръба с ръце, бе, човек. Това е шлеф си го дали. Боя и с ръце, с кърка, с колена, с всичко. Препечено? То не е било изобщо бокс. И, ама то, Стурлак, като набил един удар на Хиан, той не е паднал по гръб и после станал и го прибил, нали съответно. Първоначално го прибил. Стурлак, на той фламингото го нямаш кога. Аз признах. Бе, той е на фламингото го дал. Не, но не е фламингото, е дошъл после. Ма то тогава беше кръщене на това, бе. На... на Турлака, на... Аз вече сколко? Дъщеря ли има той? Бъде хой с фамилията. О, не знам ли. А бе има ли кръщене? Пията Бог, той ще ти не го бе някакъв бе. Кой? Той е ли за скачата? Кой? Не бе, ма удари бе пията бъс. Ма кой е това? Не то също не е. Ма как се казва? Ма ява се. Ява, ява. Това ли къде си го бил в... Кайлъка? Да. Тя ще работи от един час. Не си поболен. Не. То ли където си го пребил в пейлот, там в дискотеката? Където с краса си бил тогава? Да, по който се е питал. А той какво се отдаде? Не си обалнен. Не ловиш? Не ловиш, да. Аз съм казал, бокса е спорт, да той не стане пълни за улица. И става кикбокса за улица. Аз за това отидах. Е сега на 13-ти направих една година, така съм пошел на кикбокса. Ще така, но то си е кикбокс, а? Не. Да, кикбокс. Ма смесено ти. Може да правиш... А, не може да правиш това с коляно. Това значи... Тайбокс. Значи кикбокс е урязан вариант на тайбокс. Европейски вариант. По-културен. Без колена, лакти и глава. Павел казва да каме. И аз на то нямаш къде ви пусна да бяха донеса на DVD това. Да види така става с отънтен това. Да, ти ме кога ще не го пуснеш. И това? Да, аз искам. Да, аз познавам на то, дете е лива, тази дете почна си на един убитен. Камен Пенчо. Но как става? Смисъл, не е нещо. Не е боли. Не е измами, бе. Той си почти всичките мачо извършват с нокаут. Няма точки, няма такива работи. Той казал, че ако се състезава, съдиите го ощетяват, защото те го мразят всички. И той казал, аз ще играя всичките си мачове с нокаут. Няма никакви точки такива. Направо убил. И той на този мач дете също бил.